Почваме с този, който ни отговаря. Както се вижда, нищо не се вижда в този контакт. Че да включа моя. Или на малката телефона. Така. Това е, за да се вижда, че в контакта всичко си работи. Подава си. Така, този сложен беше да зарежда. Загубил май дума. Както казах, при изключването, задействането се включи началния екран, задейства се и до там, загасва. Батерията е проверена с това, което имам. Това не е много, но с това устройство мултицет. Така, нас не интересуваше най-вече тези бутоните. За бутоните Nokia-та, ето го пак. Опа, това не е. Зарядно Nokia. От тънките. Това е Samsung, той няма батерия, за него нищо не мога да кажа. Трудно ми е с една ръка, но първия. Никаква реакция, батерията съм я проверил. Има заряд. Поне елементарното с тази батерия трябваше да светне. Но не свети. Поемаме втория. Така, втория, който е спукнато стъкло. Реакция никаква също. Така. Този, който с уж този капак, но той не му ляга. Сега ще го включа и него, само за момент, защото с една ръка ми е трудно. Този светна. Отчудващо. Я да видя, ще тръгне ли най-сетне, поне един да тръгне. Един тръгна. Това е добре, но дали е жива батерията, затова не мога да кажа. Добре, значи от тези един, който няма капак, тъй като това не е неговия капак, той не ляга към него. Още не зарежда, защо не зарежда? Може би батерията е... Или има някакъв проблем с платката. Но основният проблем е, че този капак не е от него. Въобще не ляга. А няма друг капак. Ето уж така трябва да е, но той стърчи. А уж е така. Камерата е легнала. От какъв телефон е Nokia, не знам, но стърчи. Аре, центрирай се и ти. И долу също е... А не може да слезе надолу заради камерата. Добре, продължаваме нататък. Единият таблет от одеве стои. Това е това захранване. Къде отива? Чакай само да го видя. Ето, отива в зарядно на Samsung. Ето. Къде са му бутоните? Ето го бутона.
Никаква реакция. Прехвърляме на следващото. Къде му беше тук? Така, ето го. Следващото. Що ми се стори? А не, това е от моя камерата. Лазера. Натискаме и задържаме. Хедем то поне дали ще тръгне. Не. И този не иска. Както казахме, мотото. Те малко да си работи, но тук е тъчен. Сега тръгна. Добре. Значи на моменти и той. Това нямам как да го тествам, тъй като батерията му беше подута. Не знам. Но и това щупен, просто не се служава да се купува батерия. Малкия. За малкия сега ще покажем. Взимам това зарядно на Samsung. С една ръка много кофти. Ще оставя за малко. Така. Ето показва реакция. Това е Samsung-овото зарядно. Казахме. Ето го. Показва, но при задействане, като казах батерията, сега се постопли, почна да зарежда, но тъча въобще не реагира. Даже са пак нещо. А може и да не е тъчскрина, може и платката да е нещо, но даже са пък не ще да се задейства. А тебе се задействаш. Тръгна, че пак да се го сложат, защото батерията е аут. Но има някакъв проблем, изглежда с платката. Добре, включи го да се зарежда. Добре. Ето, че не сработва тъча. Тъча въобще не работи. Или е тъча, или е платката. Не знам вече кое от двете. С този е ясно. Батерията пак падна. Даже сега е блокира. Ето, че в момента се зарежда, но като Деви правеше, просто е блокирало. Ето. По-вероятно да е платката. Реагира. Дисплей. Така, този Samsung. Той със също зарядно. Сега даже зарядното му оригинално, тъй като е Samsung. При Samsung реакция нулева. Просто реално погледнато два телефона работят. Този, който без капак. Батерията е напълно заредена. Да, ясно е, че сега ще загасне. Нещо за батерия и за капак. Този работещ, но просто е трагично състояние. Ме интересуваше най-вече тези скопчета, поне два да работят, тъй като точно те ми трябват. Тези просто са също аут.